Добро утро с посветил нас в 7 сутринта. 3980 са новите случаи на коронавирус у нас през последното денонощие. Близо 41% от направените 9715 PCR теста са положителни. Това показват данните на един информационен портал. Най-много са новите случаи в София, Бургас и Пловдив. Излекуваните през последните 24 часа са над 3400. В болница остават повече от 6800 пациенти. 514 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 146. В Европа броят на заразените надхвърли 20 милиона души. 40% от всички случаи на COVID-19 по света за изминалата седмица са регистрирани именно на Стария континент. Въпреки това, има положителни данни. Случаите на новозаразени са намалели с около 2% спрямо предишната седмица. От днес до 5 януари германската провинция Бавария въвежда нови по-строги мерки. Затяга се и режимът в Дания, където няма да работят заведенията, музеите, театрите и кината. Децата от 5-ти клас нагоре ще преминат в онлайн форма на обучение. А отвъд океана, Доналд Тръмп подписа указ, който ще гарантира доставките на ваксини за американските граждани. Целта е да бъде даден приоритет за осигуряване на разработките на Pfizer и Moderna първо на 330 милиона американци, преди двете компании да започнат износ за други държави. Към момента Вашингтон е подписал и с двете компании договор за по 100 милиона дози от ваксините. От Белия дом искат до април следващата година да е приключило имунизацията на цялото население. На този фон избраният за президент Джо Байден представи плана си за овладяване на пандемията в първите 100 дни от своя мандат. Демократът изтъкна три основни елемента – носене на маски, отваряне на повечето училища и извършването на най-малко 100 милиона вакцинации. Байден призова Конгреса да приеме пакет от икономически мерки, които да подпомогнат пострадалите от пандемията сектори. Три седмици преди изтичането на преходния период за Брекзит, Лондон и Брюксел са в търсене на споразумение за бъдещите си отношения. Британският премиер Борис Джонсън заминава за Брюксел, където ще се срещне с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. В Твитър тя написа, че с нетърпение очаква разговорите и изрази увереност, че споразумение все още е възможно. Преговорите за бъдещите отношения между острова и Европейския съюз са в застой от няколко месеца. На 1 януари Великобритания става трета страна за общността и липсата на търговско споразумение може да създаде редица пречки. Две седмици преди Коледа британската кралица Елизабет II беше домакин на прием в двореца Уиндзор. Събитието беше в чест на ключовите работници и доброволците, които са на първа линия в борбата срещу COVID-19. Това беше и първата публична изява на кралицата заедно с престолонаследника принц Чарлз и останалите членове на кралското семейство от месеци. В Уиндзор беше и оркестърът на армията на спасението, който изпълни няколко коледни песни. У нас Православната църква почита в паметта на света Анна, майка на Богородица. Тя се смята за покровителка на брака, семейството и майчинството. Според преданието на днешния ден, Анна и нейният съпруг Яков били посетени от ангел, който им съобщил, че ще имат дете. А те обещали да го посветят в служба на Бога. Честит празник на всички именици. Още проверена актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. След секунди вижте и прогнозата за времето с Ева Кикерезова.